Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, а вие сте с предаването ни Денят. Както знаете, в него коментираме теми, които са актуални от изминалите дни. Тази вечер ще говорим за избори. Тъй като сме в разгара на предизборната кампания и изборния ден наближава 26 май, повече подробности около това как да отидем на избори, как да проверим дали сме в избирателните списъци и какво да правим при необходимост, ако се случи нещо с документите ни за самоличност в деня на изборите. Сега ще научим от двамата говорители на районната избирателна комисия в Шумен, Десислава Василева и Дилян Нанев. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Здравейте! И започваме с първия въпрос. Готови ли сме? Районната избирателна комисия готова ли е за избори? Готова е. Работи се по подготвянето на изборите още от назначаването на районната избирателна комисия, което беше в началото на април месец. Към настоящия момент са назначени секционните избирателни комисии. Предстои назначаването на подвижни такива там, където все още не са назначени. Очакваме да пристигнат машините, да пристигнат изборните книжа и всъщност подготовката кипи, но към настоящия момент почти всъщност по-голямата част от нея е приключила. Ами аз съм подготвила така няколко въпроса, започвам подред. Какъв е броя на избирателите в Шуменска област на тези избори? В Шуменска област броя на избирателите е 165 186 човека. Като има назначени 304 секционни избирателни комисии. И във връзка с секционните избирателни комисии, те трябва да преминат едно обучение. Предстои ли, планирано ли обучението? Да, вече районната избирателна комисия взе решение за обучението на секционните избирателни комисии, което е качено, графика е качен на сайта на районната избирателна комисия. Обученията са от 17 май до 22 май включително. Като в Шумен специално са на 21 и 22 май, ще бъде проведено от 17 часа в концертната зала професор Венета Вичева. Сградата на общината. Сградата на общината. Тая година ще е по-различно обучението, със сигурност. Тая година ще има за първи път машинно гласуване. Не е за първи път. Предните избори също имаше машинно гласуване. Но е по-масово. По-масово от тази година, да. Знаете, има 3000 машини, които са поръчани, които са пристигнали в София. Очакваме да пристигнат по области, съответно да се разпределят по секции вече. Повече са машините, съответно повече избиратели ще могат да се докоснат до машини за гласуване, като включително и в малките общини на областта на територията на област Шумен има секции, които ще бъдат машини. Знаем ли кои са секциите? Колко казахте ще бъдат машини? 76 броя. Секциите в цялата област. В Шумен специално са 37. Половината са в Шумен, можем да ги кажем като община, във всяка община. В община Хитрино са три. В община Смядово са две, в община Венец 4, община Каолиново 7, община Каспичан 4 броя, община Никола Козлево 1 брой, община Нови пазар 9 броя, община Върбица 4 и Велики Преслав 5. Как е станало разпределението? Кой ги разпределя? Разпределението е направено от Централна избирателна комисия, като е съблюдаван принципа да може на повече места да има машина, за да може да се провери дали гласуването с машина е годно да навлезе все повече в изборния процес. И затова тази година първо бройката е вдигната, второ са предпочетени по-малки общини, по-малки секции, за да се види населението там как реагира на гласуване с машини. Вие, понеже не сте за първи избори в районната избирателна комисия, господин Нанев, хората интересуват ли се от машинното гласуване? Ползват ли го? Интереса голям ли е? Предната година се сещам, че доста хора бяха избрали този метод на гласуване. Като даже се сещам, че имаше интервю с жена, която беше може би на 80 години, която е решила да гласува на машина, която заяви, че е изключително лесно и пак би гласувала, ако има машина в нейната секция. Надявам се тази година в нейната секция също да има машина. Сега в по-смесените райони, където населението е смесено, нали, имаме и турци, българи, хората там са по-плашливи, дали ще се възползват, защото в Каолиново 9, да. 9 машини. Но трябва да кажем, че всъщност те могат да имат право на избор. Разбира се. Не е задължително машинното гласуване. Разбира се, да. В момента, в който избирателя влезе
в секционната избирателна, в секцията, той трябва да знае, че има избор. Ако има машинно гласуване, естествено, в избирателна, в секцията, трябва да знае, че може да избере дали да гласува с хартиена бюлетина или да гласува машинно. И какво още трябва да знаем? Как протичат изборите? Какво трябва да направим, когато влезем в избирателната секция? Само да допълня по предния въпрос колежката, бюлетината е най-съща. Тя е утвърдена като образец и това, което имаме на хартия, ще се показва на монитора на машината. Тоест, няма да има някакво затруднение по отношение на това, дали лицето ще гласува на хартия по традиционен начин, с химикал, пишет със син цвят, или ще избере машината, където ще докосне квадратчето. Хубавото на машината е, че там не може да се генерира невалидна бюлетина. Машината бюлетина нито може да бъде зацапана, нито може да бъде зачертана, нито може да бъде попълнена на повече от едно място. Така че, нали, там отпада риска случайно да се генерира невалиден глас. Да. Какъв беше въпросът само? Да, какво трябва да правим, когато влезем сутринта или по което време си изберем в избирателната секция? Изборният процес по този въпрос не е променен. Също както предните избори, изборният ден започва в 7 часа, след това всички избиратели в избрано до тях време до 8 могат да влязат в изборните секции, в които са зачислени и да упражнят правото си на глас. Това се случва последния начин. Влиза лицето, съответно в повечето случаи, всъщност във всички случаи на вратата на комисията, освен броя на секция, номера на секцията, с която не винаги са запознати гласоподавателите, пише и обхват на адресите, от кой до кой адрес гласуват там, за да могат да се ориентират по-лесно. Да. Пред коя секция да застанат. Общинската администрация са изготвили нужните указания, които ще се поставят тепърво в изборните секции, за да може да стане ориентирането на гласоподавателите лесно и след като лицето влезе в секцията, следва да си подаде личната карта на един от членовете на секционна избирателна комисия, който се занимава с отмятане на списъка, да бъде проверен дали е в списъка. Ако е проверен в списъка, се подписва, че гласува. Че ще гласува, получава бюлетина. Бюлетината следва да бъде откъсната пред него. Те бюлетините, както и предната година, са в кучане, в определена бройка. Съответно, не следва да му се подава вече откъсната бюлетина. Това следва да се следи от самото лице, което гласува. Ние от Районна избирателна комисия следят застъпниците, следят представителите на партиите, които ще участват в избора, но основното, този, който всъщност най-много може да каже дали му е нарушено правото на гласуване или не, е гласоподавателя в момента на гласуване. Така че и той лично нека следи дали член на секционната комисия откъсва бюлетината пред него. Това е гаранция, че няма да се генерират невалидни гласове. След като се откъсне бюлетината, членът на секционна комисия, който се занимава с бюлетините, сравнява номера на самата бюлетина. В кучана отгоре има номерче, което остава към кучана и отдолу на самата бюлетина има друго номерче, което пък си остава към бюлетината. Обикновено члена на комисията сгъва по указан в методическите указания начин бюлетината, но това сгъване не е задължително. Тоест, ако господателя реши... Но не е незаконно. Не е нарушение, ако е сгъне. Въпрос е бюлетината да е сгъната, така че да не се вижда. Начинът по който ви се оказва от секционната комисия е начин, който е проверен, че гарантира бюлетината да не се отвори по време на пускане в кутията. Да се запази анонимността. Така че аз препоръчвам на гласоподавателите да спазват начина на сгъване бюлетина, който им е оказан от секционната комисия. След като им се подаде сгънатата бюлетина, влизат в тъмната стаичка, отмятат гласа си с син химикал, който ще бъде предоставен на място в самата тъмна стаичка, в квадратчето съответно на предпочитаната от него партия се отбелязва с кръщи или с чавка или както и да се нарича този знак. И имаме отново възможност да гласуваме и за преференции. Като в кръгчето на преференцията се отбелязва по същия начин. Или с хикс, или с чавка. Така, след това излизаме от тъмната стаечка. След това подаваме сгъната. След това се сгъва вътре. Преди да излезем от стаечката. Да. Бюлетината, като е хубаво, господавателя се увери, че е добре сгъната, ако трябва да притисне ръбовете по-добре, за да не се разгъва бюлетината. След това излиза с бюлетината, на гърба на бюлетината се поставя втори печат. Първият печат се слага, когато му се подава бюлетината, втория печат се слага след това. Той има квадратчета на гърба на бюлетината. Предполагам, се сещате, а който не се сеща, ще види тази година на тези избори.
След като се сложи втория печат, се откъсва номерчето на бюлетината в долния ъгъл, слага се в отделна кутия, а на гласоподавателя вече се връща бюлетината, обработена от членът на СИК, който обаче не е отварял да провери какво има вътре. И самия гласоподавател си я пуска в изборната урна, която и тази година е прозрачна кутия, за да може да се обезпечи именно тази прозрачност, да се вижда какво има в кутията, какво влиза, колко бюлетини има до момента. И аз се чувствам задължена да кажа на нашите зрители, дълго време говорим, но процесът изобщо не е толкова дълъг, когато отидем в секционната избирателна комисия. Просто трябва да следваме тези стъпки, които господин Нанев току-що ни изреди. Господин Нанев, ако станем сутринта и разберем, че не може да се намерим личната карта, примерно, как можем да държим да гласуваме, как трябва да постъпим? Ако не може да си намерите личната карта, то първо следва да я обявите за изгубена или открадната, за да може да има административна предпоставка да ви бъде издадено удостоверение за издаване на лични документи, документи за самоличност. Това става в така наречената паспортна служба, както си знаем. Да, в паспортна служба. Но да се върнем на момента, в който разбираме, че по някакъв начин нямаме лична карта. Това са вариантите, в които или е счупена, счупени лични документи също няма да се допускат да бъдат използвани за гласуване. Тоест, личната карта трябва да е здрава. Ако е счупена през средата и се държи на едно ъгълче, силно вероятно е секционната комисия да ви върне. Та, проверяваме си личните документи, дали са здрави, дали са на лице, ако са изгубени, откраднати, счупени. Има възможност лицето да отиде до паспортно, както казахте, което ще работи и в изборния ден цял ден, като там трябва да се заяви, да му се издаде удостоверение за издаване на лични документи. Това са тези удостоверения, които попълваме, когато отиваме да си вадим лична карта. Те се пазят електронно в базата данни на МВР и при поискване от лице, което си е загубило документите и иска да гласува, служителят на МВР разпечатва въпросното удостоверение с снимка и го подпечатва с печат и подпис. С това удостоверение вече гражданинът отива в комисията, секционната комисия, в която е определен да гласува, представя удостоверението, което замества личната карта или паспорта, зеления паспорт. На тези избори гласуваме или с лична карта, или с зелен паспорт за родените до 31 декември 31 година. Та, отива лицето с удостоверението от паспортно, попълва декларация, че няма да гласува на друго място и упражнява правото си на глас. Да. Може би трябваше да кажем, преди да започнем всички тези обяснения, че трябва първо да проверим дали сме в избирателните списъци. Как може да го направим това? Електронно или на хартия носител? Да, избирателните списъци вече са на лице. В смисъл такъв, че публикувани са в сайтовете на общините. Не са променени местата по сградите, там където бъдат изнасени абсолютно през годините. Абсолютно там, където се изнасят. Поне специално, аз мога да дам пример, че специално за моята секция вече... Само да не казваме търговски обект. Не, няма проблем. За моята избирателна секция вече има изнесени списъци на видни места. Отделно можем да проверим и в Граудо, мисля, че беше. Да. По ЕГН. Или по... В електронната страница. Да, в електронната страница. ГД Грао, мисля, че се водят и в страниците по общини, където има линк пък към въпросната страница, има система, в която срещу въвеждане на ЕГН и на първо име, системата извежда номер на секцията, адреса на секцията, в която следва да се гласува, или дава информация, че не сте в списъците, което също е интересен момент. Да, интересен момент. Какво правим в такъв момент, ако видим, че ни няма в списъците? Ами ако установим, че ни няма в списъците, варианта е да разберем защо. Причините да не сме в списъците са много. Една от причините е да нямаме право да гласуваме на тези избори, а право да гласуваме на тези избори има, ако в последните 3 месеца имаме най-малко 60 дни прекарани на територията на страната. Това е въпрос с уседналостта. Да, т.е. ако сме излизали извън страната и това не е регистрирано, защото всъщност това са европейски избори, в рамките на Европейския съюз придвижването е свободно, но ако се излиза от извън Европейския съюз, обикновено на граничния пропускателен пункт се отразява, това влиза през системата на МВР и се отразява и по списъците. И ако по някаква причина
ние сме прекарали по-малко тези 60 дни в рамките на предходните 3 месеца, ние няма да бъдем в списъците. Но пък към настоящия момент сме в държавата. В този случай шанса да ни се откаже да гласуваме е много голям, защото, както казахте, има отседналост и правилото за отседналост няма да бъде изпълнено. Тоест тази хипотеза на закона няма да бъде спазена, съответно няма да бъдем допуснати да гласуваме в тези избори. В друга хипотеза обаче, ако сме били излизали преди време извън държавата, но на връщане не са ни отразили надлежно, има шанс да не сме в избирателните списъци. В този случай, в системата на МВР ще излиза, че ние сме се върнали и съответно в рамките на последните 3 месеца сме си били тук. Но по някаква причина, възможно е, информацията да не се е придвижила до ГРАО и съответно да не сме влезли в списъците. В този случай се ходи в общината. В общината в служба по гражданска регистрация ще има също служител, който ще работи в изборния ден, целият ден. И в въпросната служба ще може да му се издаде удостоверение след попълване на декларация. По силата на което удостоверение всъщност ще може да гласува. Тогава вече с това удостоверение, че извън списъците, но въпреки това има право да гласува, се появява в секцията, в която е разпределен. Възможно е да разбере в коя секция е разпределен и от служителите в общината, нали, ако не знае, да си пита, да отиде. Явява се срещу представяне на личен документ, в случая лична карта, само лична карта. Не са допустими шофьорска книжка, международен задграничен паспорт. Да. Не са документи, с които може да се гласува. Та след представяне на тези документи и въпросното удостоверение, той си гласува в секцията и след като подпълни декларация, че няма да гласува на друго място. Това е важно, защото когато се броят гласовете, важно е всъщност лицето да го знае. Попълвайки тази декларация, тя повече е за лицето, отколкото за комисията, защото при нас излиза. Ако той, нали, гражданинът гласува на повечето едно място, това става ясно часове след предаване на протоколите и би довело до наказателна отговорност за самото лице. Така че тя по-скоро е за лицето, да е наясно, че няма право да гласува на друго място. Да. Едва ли не криминално деяние ще извърши. Съвсем да. Така, как се отразява този принцип на уседналостта на броя на избирателите? Лицата по списъчния състав бяха около 180 хиляди, сега са 165 хиляди. Имаме сериозен спад, който най-вероятно се дължи и на обстоятелството, че се изисква уседналост. Част от гражданите на не живеят на България, страна. Не живеят в страната, да. И всъщност не отговарят на тези изисквания. Но те пък могат да си упражнят правото на глас, ако живеят в държава в Европейския съюз и имат уседналост там. Така, сега да говорим за мобилните избирателни секции. Имате ли вече информация колко ще бъдат те в областта? Все още не. В смисъл, към днешна дата районната избирателна комисия сме взели решение само за 4 подвижни избирателни секционни кутии. Специално за Шумен все още не знаем. Днес е крайния срок, в който ние като членове трябва да вземем такова решение, така че предполагам, че до края на деня това ще стане ясно. Да. Аз искам да попитам, всяка година буди интерес в нас журналистите, когато се подготвяме репортажите за избори, как се е гласувало в ареста, примерно? Тази година ще има избирателна секция в ареста? Предполагам, че ще има всяка година. Има секции в ареста. Те се правят както за служителите на заведението. Охрана на На съдебната власт. Не, те не са охрана на съдебната власт. Както на служителите, които работят към ареста, така и на лицата, които изтърпяват мерка за неотклонение, задържане под стража. Само единствено те имат право на глас. Лишените от свобода нямат право на глас. Да, това се знае. Но как те са без документи за самоличност? Как става гласуването в ареста? Самоличността им е установена. Те, щом са там, самоличността им е установена от органите на разследването. И на база на това и на списъчен състав, подаден от директора на ареста, се извършва гласуването, като комисията се помещава в помещение в ареста. Всички, които желаят да упражнят правото си на глас, минават съответно от тези, които са изтърпяват задържане под стража и служителите, които са на смяна на него ден по списък. След като приключат, комисията се отчита при нас. Обикновено
това е първата комисия, която идва в края на изборния ден. Първата, която приключва изборния ден. Абсолютно. Другата секционна комисия, която следим, е в болницата. Винаги ми е било интересно, там има хора, които са след операция, лежащо болни, не могат да станат да отидат до помещението. На тях осигурява ли им се възможност да отидат членове от комисията до леглото им, болничното, за да могат да гласуват? По принцип има право да се, всеки има право да гласува с предложител, като предложителят може да предложава максимум 2 лица. Няма пречка персонално заведението да е предложител, но предполагам, че тези, които са лежащо болни, няма да могат да извършат гласуването си, ако по някакъв начин не стигнат до помещението, в което всъщност ще бъде комисията. Тази секция не се води подвижна и нейните членове нямат право да напускат секцията. Така че няма вариант, в който те минават по стаите да се гласува. Задължително господавателя трябва да се яви и да си гласува в секцията. Сега за вашите зрители, които по някакви причини попаднат в болница в деня на изборите, не би следвало да се притесняват, защото въпреки, че за там списъците вече са готови на база списъчния състав към момента на подаването му от страна на болницата, в деня на изборите те могат да бъдат допълнени под чертата на списъка. Тоест, те са от категорията лица, които могат да гласуват в секцията, ако състоянието им го позволява. Да, без да се изискват някакви допълнителни удостоверения, документи. Все пак документ, лична карта. Лична карта, да. С лична там трябва да са с лична карта. Кои са най-честите проблеми и нарушения, които се случват в изборния ден в секционните комисии? Чести нарушения в секционните комисии. Много често деня не започва нормално, смисъл не започва на време, защото да са се успали. Да, има членове на си, които не са се явили. Да, имаше години, когато изобщо не беше отключена секционната помещението, където се помещава секционната избирателна комисия. С последния кодекс този проблем до някъде е решен, защото в момента не се изисква цялата комисия да се е събрала, за да може да започне изборния ден. И действително от последните 2 избора не е имало комисия, която да не е започнала в рамките на изборния ден. Mm-hmm. Тоест в 7 сутринта всички са били отворени. Това се случва, понеже в момента комисията може да започне работа, ако са налице повече от половината от състава. Да. По отношение на честите оплаквания от избирателни комисии, често сме получавали сигнали като нарушение, това, че не са допускани определени лица, да речем, с повредени документи да гласуват, но както стана ясно малко по-рано, комисията тогава е обикновено в правото си. Просто гласоподавателите не са били запознати с въпросния случай. Обикновено тези сигнали се отработват, като се подава информация на секционната комисия да се инструктира лицето, ако нали, има нужда, се намесва и районна избирателна комисия, за да се му каже пътя, по който трябва да мине, да си събере нужните документи и да си поведе гласа. Други съобщения за нарушения всъщност са били предимно за незаконна агитация. Агитация, да. И в повечето случаи, са били плакати, които не са били свалени преди изборите, а не такива, които са поставени в самия изборен. Какво трябваше да бъде разстоянието от избирателната секция, в което не може да се слагат агитационни материали, да припомним? Не съм подготвен в момента с точното разстояние. Така разстояние. И трябва да го проверим. Това ще го проверим и ще, ще видим да го следим, защото към момента аз забелязвам доста агитационни материали в близост до секционни избирателни комисии, които знаем къде ще бъдат. В момента които тече са години, но тече кампанията, така че... Въпросът е дали ще бъдат махнати към изборния ден. Те им остават деня за размисъл, тогава да почистят тези. Силно се надявам да нямаме такива нарушения тази година. Ами аз се надявам да нямате нарушения. Пожелавам си ползотворна съвместна работа, защото работата ни ще бъде такава наистина. Поне до 26-ти включително. Май, нашите зрители пожелаваме приятна вечер. Очаквайте ни и утре вечер, точно в 19, и останете с програмата на телевизия Шумен.